пламтят бурите наоколо, от близкия каменолом оттекват детонациите, които засичат жилите на сивия мрамор. Отварям всичките 6 прозореца на най-зата манастирска стая, за да влезе цялата планина в нея, заедно с пожарите и динамита. Но заедно с тях влизат и няколко разковици. Кръжат и обезумели не знаят как да излязат навън. Кръжат над масите и хартиите, като че на моите току-що написани песни слагат капки от синьото мляко на небето с малките си клюнчета, за да могат като поотраснат песните ми, да ги наносят в себе си и небето и птичата свобода.